Ами била около 2 часа сутринта. Всичко тук са довели или донесли жена от ромски происход с хипогликемия, почти в безсъзнание, употребила алкохол. Вместо да натиснат звънеца, направо са започнали да дункат по вратата, счупили са едното стъкло, колегата, който е бил тук, си е дошъл, те са започнали да викат, да го заплашват, от кога сме се обадили, защо ни идва линейка. Стана ясно обаче в последствие, че веднага с обаждането към телефон 112, те са я натоварили на една кола и са я донесли тук. След като те са я донесли, колегата е започнал работа по нея, тук е било пълно с хора, около 20 човека са влезли, той ги е помолил да излязат навънка, послушали са го, но докато са били навънка, са продължили да думкат, са счупили и другите две стъкла. Не, аз не мога да разбера първо какво са мислили, като са счупили тия стъкла, дали по-бързо ще дойде в съзнание тяхната близка. За мен това не е, но да се работи под такъв стрес, не, много, преди около една година и малко повече, на 5 януари точно, тук пак имаше инциденти, пак след рожден ден, даже бяха счупили на един колега реброто. До известно време всички обмисляхме алтернативен вариант на работно местото. Тук беше станало така, че идваш на работа и има реален шанс да не си тръгнеш. Или да не си тръгнеш здрав поне. Обаче, не. Имаме си отговорности, които са сили без стресови ситуации, ние трябва да гоним и да спазваме. Сега независимо какъв е. Тук искам да се разбере, че независимо от кой етнос е човека, защото тук ги имаме много. Той на първо място е пациент и той си е нашата първостепенна задача, но ние не можем да си свършим работата, ако дестина там негови роднини стоят на главите ни и дори ни дават такъв какво да правим. Направим му инжекция, би му и на успокоително и така нататък. Просто някак. От тук, ако дойде някой и някой вътре, и някой го приглежда ли вътре, как доста често имаме със спешни състояния, ще може да ни инспектира работа, нещо, което не е желателно фактически.